За първи път от началото на двубоя и Димитър Димитров стана от резервната скамейка. Сега възможност за Живко Петков. Той влиза в наказателното поле, затворено обаче от Венелин Филипов. Продължава това нападение. Петър Димитров, невероятен гол в стил Петър Димитров. Нефтохимик стига до трите точки. След това блестящо изпълнение на бившия футболист на Славия. Ето за това Петър Димитров е винаги опасен, когато е в игра. Хвърля в екстаса феновете по трибуните на стадион Лазур, които едва ли са си мечтали за подобно развитие, но Димитров е футболист, който може с нестандартните си ходове да реши всеки един двубой. Страхотен мач, уважаеми зрители на Нюс 7. Черноморец Бургас, Нефтохимик Бургас. 2-3 след този фамозен изстрел с странична ножица на Петър Димитров. Юношата на Левски демонстрира невероятна класа. Спомням си едно негово попадение срещу Лудогорец преди година. Не по-малко красиво, но с... Юнес Хамза, сега такова центриране там, скача внимание и това е 2-1 за Ботев Пловдив. Иван Цветков в тази 87-та минута. Истинска драма на стадион Васил Левски, уважаеми зрители. Резултатът е 2-1, след като само до преди 3-4 минути Локомотив Пловдив на около 7-8 минути от края на матча се виждаше победител. Резултат 2-1 за Ботев Пловдив. Невероятен развой на матча в заключителните минути. Ботев Пловдив е на път да измъкне това дерби, след като изоставаше с 0-1, вече 2-1 за жълточерните. Иван Цветков е героя за Ботев Пловдив. Той влезе като резерва и се отблагодари за доверието. Още веднъж центрирането на Кортян, който се отличи с 2 асистенции, и удара с глава на Иван Цветков. Може да бъде винен тук Йордан Господинов, който много лековато увисна. При това нагледата не особено трудно. 3 на 5. Пас към Жоал Силва. Той сваля топката с глава. Родригес! Гол! Какъв матч! 87 минута и резултатът е изравнен. Силва за Родригес. Става страшно на стадиона. На Беро и Левски. Гол! Купата е за Берое! Берое печели купата на България! Изключителен успех за старозагорския тим, който ликува в един по-помрачителен матч. Тук думите са излишни. Гробелар се разминава и един! Минутата, която чакаме толкова дълго време. Ливърпул, ЦСКА Септемврийско знаме, 1-1. Продължителното надмощие се увенча с успех, макар и след малка грешка на ливърпулската защита. Младенов, 80-та минута, 1-0. Виждате топката как безпрепятствено влиза в мрежата на Гробелар. Йончев към Велков. Много добре на Томанов. И 2-1, отлично, браво! Да вярваме или да не вярваме, 2-1 за ЦСКА Септемврийско знаме. В 101-та минута на матча, прекрасно изпълнение на Безински, струва ми се, не мога да ви кажа в този клуб от играчи. Илиян Йорданов, удар и гол! Гол на Станислав Ангелов. Левски може би ще грабне титлата. Невероятна развъзка на този двубой, уважаеми
уважаеми зрители, виждате какво става по трибуните. Левски нанася своя удар във втората минута от даденото от съдията продължение. Едва ли и такава драма сме си очаквали, че ще се случи, но Левски е на път да изтръгне титлата от ръцете на Кирил Домусчиев и на всички в Лудогорец. По подобие на случващото се в Загреб, когато всички лудогорци легнаха на терена, след като получиха гол в продължението в същата гледка, сега се повтаря на стадион Георги Аспарухов. Ето го положението, ето го удара на Станислав Ангелов. Имаше рикошет, струва ми се, Базил де Карвалио. Трябва да видим още веднъж. Но по-скоро Базил де Карвалио отклони тази топка. 4 минути, в които двата отбора могат да се победят и ето, че Локомотив първи има шанс и го постига. Локомотив бележи в добавеното време след фрапантна грешка. Бирсент Карагерен бележи в 90-та минута фрапантна грешка в центъра на защитата. Е на път да реши този матч. Невероятно развитие. Драматичен финал на срещата реванш между Ботев Пловдив и Локомотив. Карагерен бележи в 90-та минута. Тя изтичаше, дами и господа. Пламен Николов все още не може да преживее това, което се случи в центъра на защитата. Същото вероятно важи и за Йовов е за топката. Засилва се Йовов. Пас наляво към Лусио Вагнер. Отново нещо обработено. Центриране на Вагнер към Томашич. Той и гола! И гол! Гол! Игор Томашич бележи! 2-1 за Левски! Игор Томашич бележи! Отново Лусио Вагнер с ювелирно центриране. Този път Томашич засича топката. 2-1 за Левски. 62 минута на матча. Сините правят сензационен обрат. След като губеха с 1-0 на почивката. Бързи 2 гола. Бързи 2 гола само за 17 минути. Само за 17 минути футболистите на Станимир Стоилов правят пълен обрат в матча. И Левски вече води с 2-1. Удинезе е в нокдаун. Нестор Сенсини не знае какво става с неговия отбор. Вижте, новото прекрасно центриране на Вагнер. Томашич се извиси над цялата отбрана на Удинезе и отбеляза с глава. ЦСКА играе като равен с равен с немския тим. Центриране! Гол! Гол за ЦСКА! Гол! Отбора на ЦСКА побежда! Мурат Кудюет! Стадион Българска армия на крака! ЦСКА е близо до своята мечта, уважаеми зрители! 1-0 за ЦСКА! Армията реве, 1-0 за ЦСКА. Ето това е големия дух. Ето това е, когато си вярваш и имаш сили да го направиш. Да видим сега как ще се развие атаката на Черно море в заключителните минути на матча. Черно море стига до гол. Невероятно! Матиас Кориор бележи и Черно море повежда с 2-1. След като Левски не получи 100% туспа в ответната атака, Черно море повежда с 2-1. Велика игра в футбола, преминава през какви ли не обрати. И ето, че Матиас Кориор вкарва във вратата на Боян Юргачевич. Налягаха по тревата футболистите на Левски. А Матиас Кориор, ако матча, разбира се, завърши по този начин, праща купата във Варна. И това е 2-2. Феноменален край на матча ЦСКА Лудогорец. Ето, че състава на Ивайло Петев има всички основания да се окичи с титлата. Есенен първенец на България. Невероятен матч и ето, че Лудогорец показва, че няма да се предаде в нито един момент. Йордан Минев центрира, Иван Стоянов завърши с едно фамозно воле. Видяхме на два наистина прекрасни гола в днешния двубой. Втория на Мораес и ето този на Иван Стоянов, който само преди няколко минути от подобна позиция оцели топката изключително разочароващо, пращайки фаул. Може и да бие тук Иван Цветков. Търси позиция точно това да направи. Не! Подаване Райков! Арш! Гол за Левски! 2-1 за Левски! Шуртарш! Бележи гол и Левски побеждава състава на Спартак Търнава. Брилянтна атака на сините. Какво направиха футболистите на Георги Иванов в последните минути? Изиграха ги много силно. Всичко тръгна след изключителното изпълнение на Влади Гаджев в 89-та минута. А сега Шуртарш ознаменува дебюта си в Левски на европейска сцена с този важен, може да се окаже и безценен гол.
Трябва да видим още веднъж повторение. Атаката действително беше прекрасна. Защо? Просто защо? Сега трябва да се задават въпроса. Сините не играха по този начин. Центриране на първа града. Продължава разиграването. Иван Стоянов. Много центриране! 2-1 за ЦСКА! Гол за ЦСКА! ЦСКА повежда! Отбора на ЦСКА повежда в 55-та минута. Не можах да видя кой беше футболиста, но мисля, че Иван Иванов наказва рустаците. Ето това е големия дух. Ето това е, когато си вярваш и имаш сили да го направиш. Иван Иванов извежда отбора на ЦСКА напред, след това изпълнение на ъглов удар и последно. Дайсуке Мацуй, който сега центрира топката Фалцово с десния крак. Там разбъркване и това е 1-1. Сензацията е на път да се случи на Георги Аспарухов. 74-та минута. Левски успя да си вкара сам топката във вратата. Дигне след това развитието. Фалцовото центриране рикошет. Топката бе свалена и в крайна сметка играч в синьо прати в собствената си врата. Това става въпрос за Димитър Везелов, който направи чутовна глупост тук. След като можеше да изчисти топката, можеше да я прати в тъч, в корнер. Той реши да я прати в своята врата. Силса Йолов, ето го и удара, спасяване на Георги Петков. Левски загуби спечелена титла. Велислав Вуцов доказа, че играе за честта си. Велислав Вуцов е един от най-заклетите левскари в българския футбол, но въпреки това в наказателното поле Владимир Гаджев центрира балонно към далечната града. Там е Ромейна Или и той връща напрежението. Справят се защитниците на ЦСКА. Атаката на Левски обаче не е приключила. Няма засада на Владимир Гаджев. Дръпна се на време. Гаджев след това центрира към Жоал Силва и това е гол. Левски повежда с 2-1 в края на срещата. Николай Митов е на седмото небе. А Жоал Силва оправдава своя скъп трансфер в синия клуб с може би най-важния гол, откакто дойде на Герена. Левски повежда на ЦСКА с 2-1 след попадението на Силва. Уникален матч между Левски и ЦСКА. Страхотен гол на Жоал Силва в последната минута. Отдавна не бяхме наблюдавали толкова драматичен матч между тези два отбора. Така ще се върнат и феновете по трибуните, тези от към сектор Б. И синята половина са в екстаз. Трудно скрива и Донев сълзите си. Какво ли му е на него? Жълт картон естествено за Жоал Силва, който получава овациите на синята агитка. В края на назначените 3 и отново Иван Стоянов, може би за последен път нещо опасно, възможност и гол. ЦСКА измъква най-вероятно трите точки дълбоко в добавеното време на този матч. Удар с глава, който влиза в мрежата. Аз струва мисля, че Пламен Крачунов бе футболистът, който го нанесе. И така секторите А и Г избухнаха в радост. Виждате и радостта на Стоян Колев. Третата минута на продължението. Без нея Кевин Бруно, може би и Блажевича носи вина. 2 метра близо висок вратаря на Левски. Не се намеси в малкото наказателно поле и бе разстрелян от 3-4 метра след изстрела с глава на Пламен Крачунов. Най-вероятно в този момент ще видим и повторение на гола, с който червените поставят в нокдаун или не знам вече и в нокаут своя съперник. Ето го подаването. Абсолютно оставен сам. Ларсен Туре бе човекът, който трябваше да се грижи за Крачунов. Не го направи, остави го сам. И удар с глава от упор, никакъв шанс за Блажевич.